Подовата замазка, с която се издава новото строителство, е груба с неравност, което пречи за директен монтаж на подови настилки. С полагането на саморазливна замазка се компенсират различните нива. Има саморазливни замазки, които компенсират нивата от 1 мм до 5 мм. Също така от 1 см до 4 см. Според желанията на клиента могат да се положат различните видове саморазливни замазки. А каква е разликата? Саморазливната замазка е по-финна смес, като по този начин повърхността става по-гладка и има по-дълъг живот.